Всеки ден с гостите ми играем една игра. Вие вече добре знаете това. Наричаме тази игра играта на бъдещето. Казваме, че тя отключва съзнанието. Виждали сме как помага за по-дълбокото себепознаване. Знаем, че може да се използва като метод за улесняване на социализацията. Тя е универсална и намира приложение в семейството, в образованието, в корпоративния свят. Нарича се Darplay и е създадена от 3 български момичета. Вижте повече за тях. Ето ги трите. Здравей, с теб не съм те виждала. Да, за първи път много се радвам. Приятно. Ти си Дени. Ето я Руми, моята приятелка Руми и Мариана. Здравей, Марианче. Момичета, как ви хрумна тази игра? Как се роди тази игра, Руми? Като всяко нещо, което се случва и тук в студиото, това е като някакво вълшебство. Дени може да започне разказа за... Аз се извинявам, че малко кашлям. Всъщност играта се роди спонтанно, като идея от един фонтан. Просто в Южния парк един фонтан така много ме вдъхнови, защото някак си ми го свързах с потока, който е в хората и който може да излезе без да бъде прекъсван. Защото в природата има много красиви неща. Сега есен, едни цветове, една прекрасна природа около нас. Също е фонтана. И ако този фонтан, който е в всяка една душа, може по някакъв начин да излезе, да бъде чут, без да бъде насичен, просто ще бъде прекрасно. Защото хората като че ли сме загубили интереса към другия, като че ли сме готови винаги да кажем аз, а пък аз, ето дори сега аз те прекъснах. Разбира се, ние сме в телевизионно предаване и времето трябва да се премерва. Но в живота все по-често се случва това, нали? Никой да не иска да изслушва другия. Да, това е някакъв много малък жест на уважение и всъщност не отнема много време. Ако ние с теб играем Darplay, ще ни отнеме точно 6 минути. 3 минути аз ще чуя теб, ще се свържа с теб, с това, какво става вътре в теб. 3 минути ще може да чуеш мен, след това Руми, Мариана. И така за 12, всъщност 4 по 3, 12, да. Ще направим връзки, които по друг начин няма как да направим за това време. Така всъщност протича един кръг от играта. Тя се играе между 2 и 4 души. Общо взето целият ни опит ни е показал, че това е времето, което сме достатъчно интересни, да изслушаме останалите и също така и ние да споделим какво мислим. И така ли дойдоха 3 минути? За говорене. В смисъл, за 3 минути сте изчислили, че човек може да каже, без да досъди, разбира се, но другия нещо твърде интересно за себе си. Да, стигаш до дълбочината, ти си го изпитала тези 3 минути и в същото време пък достатъчно си интересен и на себе си и на околните за тези 3 минути. И вадиш някакви неподозрени неща. Какво се случи с мен, когато разбрах за тази игра? Една моя приятелка, друга Руми ми я предложи и аз казах, не, моля ти се, не ме занимай с такива игри. Аз всичко съм казвала за себе си, няма какво повече да не знае зрителят и падна ми се карта, която беше нещо, какво колекционирам или нещо такова. Изведнъж аз осъзнах, че колекционирам обици, без толкова ясно да съм формулирала това. И за 3 минути, които дори не ми стигнаха, дадох отговор и на моята приятелка, и на себе си, защо колекционирам обици, защото на пръв поглед няма отговор, нали защо. Тоест тя ме провокира да каже неща, които не си бях приготвила като отговор, за да отговоря на моята приятелка. Именно. Просто провокира комуникация между хората, което е много важно както в семейството, така и на работа. Въобще ние хората сме създадени за да комуникираме и в един момент тази игра предоставя една невероятна възможност, в която човек може просто да не му се прекъсва мисълта и да каже нещо важно за себе си, а просто практиката показва, че в днешно време хората не се изслушват. И това става както между родители и деца, така и
между съпруг и съпруга вкъщи. На работното място има по-свити хора, други, които пък повече идеи дават. Но всъщност всяко едно мнение е важно и това е хубаво човек от време на време да си го припомня, че не е единствен и само той важен в случая. Единствен. Вие затова и ходите, доколкото знам, в различни училища, където прилагате. Как играят децата? Трудно ли ви е в началото? Така смело, най-вече сме благодарни на учителите, които ни приеха в класовете си и продължават да го правят. Примерно миналата година ни покани една учител, която намери на сайта за играта. Там публикуваме всички отзиви, които до сега сме събрали от учениците. Отидохме в Мездра, направихме го в 7 поредни класа. Така сме ходили и в Стара Загора и всъщност децата са много, много възприемчиви. Те просто се разделят в малките групи, взимат часовничето, първото тегли, говори 3 минути, второто, третото. И така всъщност едновременно целият клас играе и това е много... Получава се много голяма екипност. Да, какви са последиците? Екипност. Децата опознават и другите деца, които са по-тихички, по-не обичат да говорят за себе си, нали така? Това ми се струва много голямо богатство. Много е хубаво. Отзивите, след всяка игра качваме отзивите на сайта. Аз няма да забравя един отзив на едно дете, което беше написало: прекрасно е някой да те изслуша за 3 минути и след това да ни ти казва, че това са глупости, това, което си казал, са глупости. И си мисля, че ако всъщност в семейството децата биват изслушани от родителите на ден по 3 минути, как ти минал деня, без да бъдат прекъсвани, това много ще ги направи да се чувстват ценни и важни и приети, такива каквито са. Защото това да се чувстваш приет в семейството си, след това ще даде резултат в целият ти живот. Ти ще се чувстваш значим и важен, такъв какъвто си. Какъвто трябва да бъдеш, особено в очите на родителите си, за да израснеш една завършена личност, без комплекси, без страха, че аз не съм важен и ненужен човек. Искате ли да седна при вас? Да, много даже. Знам, казано честно се притеснявам, защото не знам дали съм склонна да кажа всичко пред зрителите. Всеки човек си има тайни да ви каже и може би няма да кажа всичко. Не знам. Колкото искаш. Добре, да играем Dare Play сега. Всички, защо трябва да ми обясниш, вие всъщност сте психолози и социолози по образование и обяснете ми защо много хора теглят от зелените карти. Когато правихме шапката, Мариана каза: всички теглят червените. И аз си казах: не, в предаването всички теглят зелените. Явно просто различно е. Много странно. А как се получава така, че правилният гост тегли картата, по която си говорим? Всеки си намира картата, хора, вярвате ли ми? Изглеждаше, даже аз първите няколко предавания казах на екипа: колеги, всички ще помислят, че сме го режисирали. Защото ние говорим за тази тема, да речем с Радина Червенова, първият ми гост, никога няма да забравя. Ние говорихме за това дали сме склонни да осъждаме другите, дали колко сме склонни да се взираме в себе си и да упрекваме по-скоро себе си за грешките, за това, че тя, когато направи грешка в емисия, осъжда първо себе си и тегли тя един въпрос на Радина и се падна: съдите ли себе си и другите? Как се получава това? Съдба? Няма нищо случайно явно, Мига. Това е просто, когато човек, може би затова си заслужава човек да играе дори с познати, близки, казва си: аз знам всичко за тях, но това е може би точно тази спонтанност, когато дадеш да се случи. Тоест картата ти сега ще я изтеглиш случайно и всъщност затова и всеки гост, така като му се падне, той се усмихва, озарява му се лицето, защото това е някаква... И може би искал точно това винаги да каже, а не е имало кой да го попита. Я да видим. Аз ще изтегля червена карта. Винаги ми е било интересно какво пише на червените карти. Интересно ми е, да. Това е моят въпрос. Хора, това е моят въпрос. Защото аз си мислех наскоро какво ми е всъщност толкова интересно. Ще ми позволите ли да си отида на моето място? Да, ето. Вие дори не ме прекъсвате. Аз бързам, защото имам 3 минути, за да кажа какво ми е интересно. Интересно ми е да опознавам другите хора. Интересно ми е да надниквам в душите им и да оставам очарована от тях. Интересно ми е да се изненадвам от реакциите им и те да ме завладяват с техните реакции, аз да потъвам в техните емоции, да получавам ответната реакция и всичко да става като една верига, като едно надграждане. Представете си една верига, която са едни зрънца, вплетени в други. Искам да доведа, интересно би ми било да доведа този свят до едно по-съвършено, по-голямо и по-хармонично цяло. Интересно ми е да карам хората да бъдат
по-позитивни, да ги карам да поглеждат положителната им страна. Точно както ми е интересно да каня тук в студиото такива гости, които са останали дори без физическа част от себе си, без крака или без ръце, но те са намерили силата да кажат: аз загубих част от себе си, но ми е интересно да бъда един по-различен и дори по-съвършен човек от преди. Интересно ми е да опознавам различни светове, независимо дали става въпрос за душите на хората или става въпрос за други държави просто. Интересно ми е да пътувам, интересно ми е да провокирам хората, интересно ми е да ги карам да казват неща, които не са смели да споделят никъде другаде. Интересно ми е да опитвам да не се влюбвам. Интересно ми е да бъда с мъжа ми и да го обичам толкова много. Интересно ми е да откривам децата си всяка вечер и всяка сутрин усмихнати, да се опитвам да ги карам да се усмихват повече, да не коментират другите деца, казвайки те са лоши или те са еди какви си. По-скоро да виждат в тях по-добрите деца. Интересно ми е да виждам България как се развива, накъде върви, че всъщност дори за един месец да ни няма в родината ни, когато се върнем, ние намираме нещо ново и нещо надградено, нещо по-голямо и по-добро. Интересно ми е да видя докъде можем да стигнем в това предаване и ще ми бъде неинтересно, ако не стигнем далеч. Защото съм убедена, че ще стигнем далеч. Ето, свършиха 3 минути. Страхотно беше. Усети ли колко много може да се каже в тези 3 минути? Просто хората подценяват времето и казвайки, че нямат време, се оправдават за липса на комуникация с близките си, а то не е така. И не само с близките си, с колегите в корпоративния свят. Ние сме опитвали да направим и нещо насочено по-към фирмите. Преди около година направихме една конференция, семинар, насочена към маркетинг, примерно, с въпроси, които не са тези. Те са насочени към маркетинг сферата. И се получи също много интересно, пак интересно, много приятна комуникация, защото хората, практически ходейки на семинари и конференции, са свикнали да слушат, да получават информация. Чрез DarPlay те имаха възможност след всеки панел, дискусионен, те да вземат участие и да говорят по темата в рамките на 3 минути. Тоест, по какъв начин на тях това им е повлияло, разбрали ли са го, не са ли? Просто се получава страхотно и в по-професионална посока, не само в лична насока. Аз много си мислех тук разговора ни да приключи и ми се струва, че би било интересно да приключим точно сега, но слушалката чувам: изиграйте още един кръг, което мен лично ме изненадва, но ако искате да си взема още една карта и да опитаме още веднъж, може би не съм била достатъчно изчерпателна, колеги, първия път не съм убедена. Добре, този път светло-зелен въпрос. За мен свободата е... За мен свободата е любовта. Любовта, която ти дава онази свобода да стигаш толкова далеч, че винаги да си оставаш при нея. Свободата, която те кара да летиш, любовта, която те кара да летиш и да достигаш онези върхове, за да погледнеш отгоре и да си кажеш: хубаво ми е, лети ми се, свободна съм, обичам. Опасявам се, че ще досъдя на зрителите с моите разсъждения по темата какво ми е интересно и какво е за мен свободата. Аз се надявам, ще спра до тук, разбира се, защото се надявам нашите зрители, бидейки наши участници тук дори в студиото, да играят тази игра, да умеят да се изслушват и да умеят да откриват хубавото в човека, да го провокират да каже това, което той не би посмял да каже, ако не е, да речем, една карта, един стимулант от рода на DarPlay. Много ви благодаря, момичета, че бяхте мои гости и че имаме възможността DarPlay да е част от нашето предаване. Ние много ти благодарим. Благодаря ви.